Защо ми звъниш? О, да, сетих се кой ме търси. О, Алекс. Здравей! Добре е дошъл в моето село. Радвам се, че не си ме забравил, защото и аз искам да ти споделя какво научих за теб през годината. Разбрах, че изключително много си пораснал. Вече си на 6 години. Също така ходиш на детска градина. Елфите ми подшушнаха за някои любими твои занимания. Да тренираш футбол, да изучаваш животинския свят, да си правиш прически. Браво на теб! А сега ме последвай, за да ти покажа нещо много интересно. Хиляди деца всяка година ме питат в писмата си: как е възможно, дядо Коледа, твоите елени да летят? Трябва да знаеш, че любимата храна на елените са специални магически лишии, които растат само тук по дърветата в нашата далечна северна страна. Именно от тях елените вземат необходимите сили, за да обиколим цялото земно кълбо в коледната нощ. Докато аз им давам малко храна, ти се приготви да научиш дали ще получиш подарък за Коледа. В тази работилница елфите отбелязват всяко важно събитие от твоя живот. Добавят най-различни бележки и снимки. Освен това, те имат задача да изпробват дали всички играчки са здрави и безопасни, преди да ги подарим на добрите деца. А това е книгата, в която са записали някои от най-запомнищите се твои преживявания. Моля, донесете ми я бързо тук, за да хвърля един поглед. О, Алекс! Много се зарадвах, когато научих, че има и много дела, за които да те похваля. Че си много добър и възпитан. Че се държиш добре в градината. За малко да забравя още нещо важно, че си много забавен. Но имам и някои препоръки към теб. Моля те, обещай ми, че ще подобриш някои неща в поведението си. Да се грижиш за домашния любимец. Да упражняваш буквите и числата. И последно, да не спираш да мечтаеш. Ето, че дойде време да научим дали ще получиш подарък. Донесете ми вълшебната машина. След като въведа името ти, ако твоята снимка се покаже на този екран, значи ще получиш специален подарък от мен. Хайде да проверим. Страхотно! Ти си в списъка с добри деца. Браво! Гордея се с теб.
Очаквай моята изненада съвсем скоро. И помни, че цялото ти семейство много те обича. Весела Коледа! Хо-хо-хо-хо!